Здравейте, добър ден! Днес ще дебатирате за правата на европейците, за свободите, които нямат граници. За мен две от най-важните свободи са свободата да знаем и свободата да пътуваме. Така създаваме идеи, обменяме ги и движим нашите общества и икономики напред. В Европа работим над общи цели. Над общи цели в места, където училищата и университетите формират международна мрежа от знания и опит. Това е причината и да насърчавам обмена между младите хора. В тази връзка през март месец заедно с моя колега господин Новаков се обърнахме към Европейската комисия с молба за намаляване на бюрокрацията при признаването на дипломите за средно и висше образование на граждани на Европейския съюз. Комисията се съгласи с нас и сега очакваме това реално да се случи. Мисля, че без да искам, ви отговорих на първия въпрос, който отправихте към мен днес, а ето и блиц отговорите на останалите въпроси, които зададохте. Как ще коментирате намерението на Великобритания да предоговори условията на своето членство в Европейския съюз, особено по отношение на въпроса за миграцията? Великобритания има право да поиска предоговаряне на своето членство, но никой не трябва да допуска и да рискуваме с това стабилността на Съюза. Ще излезе ли Великобритания от Евросъюза? По-вероятно не. Според мен почти никой в Великобритания няма интерес страната да излезе от Евросъюза. Разбира се, има изключения и това са в лицето на представители на определени политически формации. Но в никакъв случай мнозинството от британци не искат това да се случи. Как Европейският парламент отстоява правата на гражданите на Европейския съюз в отношенията с националните правителства? Ролята на Европейския парламент е все още важна за националните правителства, защото ние представляваме европейските граждани и за това смятам, че в Европа няма национално правителство, което не се съгласява с Европейския парламент и решенията, които той взима. Смятате ли, че българите в Съюза са по-застрашени от реално ограничаване на правото им на придвижване и работа? Не смятам. Всеки опит за ограничаване на свободния пазар засяга еднакво всички европейци. Затова не мисля, че българите ще бъдат засегнати и нито, че въобще нещо такова може да се случи. Какво мислите за проблемите на ромската имиграция в Европейския съюз? Не мисля, че трябва да разделяме миграцията на различни общности, а по-скоро на хора, които не могат да си намерят място в едно общество. И за това трябва да намерим решение как правилно да ги интегрираме. Нараства политическата съпротива срещу правото за свободно движение в повечето от страните в Западна Европа. Как виждате разрешаването на този проблем? Има съпротива срещу злоупотребата с социални помощи, но не мисля, че има съпротива срещу свободния пазар на работна ръка. Колкото повече Европа излиза от кризата, нейните граждани усещат благосъстоянието толкова по-бързо и по-малко се усеща този проблем. Единственото решение е всички европейски държави да се върнат по пътя на растежа. За финал бих искала да ви благодаря, че тези важни въпроси намериха място в днешния форум. Желая ви успех и се надявам следващия път да можем да дебатираме и коментираме наживо. Поздрави!